Старият град беше лабиринт от тесни калдаръмени улички. Сградите се гушеха една в друга, хвърляйки дълги сенки дори в светлите дни. Дъждът лъщеше по камъните, отразявайки слабата светлина от газовите лампи. Даниел обичаше да изследва тези древни улици, всяка от тях портал към миналото. Един ден, скрит между пекарна и ключарница, той го намери. Магазин, едва по-широк от врата. Табелата му беше избеляла, едва шепнеща антики. Слющеща се златна боя. Витрината показваше смесица от прашни предмети. Нащърбена порцеланова кукла, потъмнял сребърен медальон, очукана ваза. Даниел, привлечен от невидима сила, бутна вратата. Магазинът беше претъпкан с забравени съкровища. Въздухът беше тежък от прах и мирис на стара хартия. Даниел се промъкваше през претрупаните пътеки, прокарвайки пръсти по гръбчетата на кожени книги и износените облегалки на кадифени столове. В най-дълбоките сенки на едва видим рафт нещо блесна. Беше книга, с тъмна, наситена кожена корица, като полиран обсидиан. Привлечен от странната й аура, Даниел посегна към книгата. Щом пръстите му докоснаха повърхността й, златните символи, изобразени на корицата, излъчиха слабо ефирно сияние. Трябваше да я има. Книгата не приличаше на нищо, което Даниел беше виждал преди. Кожената й корица беше студена на допир, сякаш изпълнена с дълбок хлад. Златните символи, сега когато можеше да ги разгледа отблизо, сякаш се гърчеха и движеха в приглушената светлина. Бяха напълно чужди, не като нищо, което можеше да намери в историческите си текстове. Отваряйки книгата, Даниел не намери заглавна страница, нито надпис на автора. Страниците бяха дебели и пожълтели от времето, изпълнени с сложен шрифт, който не можеше да разчете. Символите сякаш се извиваха и движеха по страницата, като живи същества. Всяка вечер Даниел седеше в светлината на настолната си лампа, вглеждайки се в книгата. Опита всеки език, който знаеше, всяка азбука, която можеше да намери, но писмото оставаше загадка. Чувстваше обезпокоителна връзка с книгата, нарастващо чувство на тревога, което не можеше да се отърси. И все пак не можеше да се накара да я остави. Книгата го държеше в плен, шепнейки обещания за забранено знание и древна сила. Първият знак беше едва доловим. Трептене в края на окото му, мимолетно движение в сенките на апартамента му. Даниел го отхвърли отначало, отдавайки го на умора и трепкащата газова лампа. Но случките ставаха все по-чести. Сенките танцуваха по стените, извиваха се и се превръщаха в гротескни форми. Предметите се местеха необяснимо, променяйки позициите си, когато не гледаше. Чувство на страх започна да се промъква в костите на Даниел, плашещ ужас, който го смразяваше до дъното на душата му. Една нощ, докато седеше и четеше книгата, студен порив на вятър премина през апартамента му. Прозорците бяха затворени, но завесите се развяваха, сякаш хванати в буря. Символите на книгата пламнаха, хвърляйки зловещо сияние, което осветяваше стаята с неестествена светлина. След това часовниците спряха. Първо, това беше стенният часовник в коридора, чието тежко махало замръзна в средата на люлеенето си. След това, ръчният му часовник, подарък от дядо му, спря да тиктака. Самото време сякаш се изкривяваше и деформираше около него. Минутите се разтягаха в часове, часовете в дни, но хватката на книгата върху него само се затягаше. Даниел ставаше все по-затворен, пренебрегвайки работата и приятелите си. Светът му се беше свил до границите на апартамента му, животът му погълнат от книгата и нарастващия ужас, който тя вдъхваше. Чувстваше се наблюдаван, преследван. Чувството се засилваше през нощта. В тъмното чуваше шепот, тих и съскащ точно отвъд границите на разбирането. Сънищата започнаха бавно, фрагменти от образи и звуци, които избледняваха при събуждане, но скоро те се превърнаха в ярки, неизбежни кошмари. Той се озоваваше в тъмна, безкрайна пропаст, въздухът тежък от миризма на сяра. Фигура стоеше пред него, обгърната в сянка, очите й горяха със злобен огън. Говореше му на език, който не разбираше, но чувстваше в дълбините на душата си. Гласът се промъкваше в ума му, шепнейки проклятия и заплахи, обещавайки невъобразимо страдание. Даниел се събуждаше в студена пот, сърцето му биеше лудо, ехото на кошмара се лепеше за него като пояжини. Знаеше, че не може да пренебрегва предупрежденията повече.
Имаше нужда от помощ. Професор Евелин Райт беше известен учен по древни езици, апартаментът й свидетелство за цял живот, посветен на изследвания. Книги покриваха всяка стена, рафтовете им се огъваха под тежестта на забравени знания. Даниел, стискайки книгата до гърдите си, я беше потърсил като последна инстанция. Той разказа историята си, гласът му трепереше от страх и изтощение. Професор Райт слушаше търпеливо, погледът й остър зад очилата й. Когато Даниел й показа книгата, очите й се разшириха от познание. Този шрифт, прошепна тя, гласът й тих от страхопочитание, е по-стар от всичко, което съм срещала. Предшества познатите цивилизации, шепот от време преди записаната история. Тя се съгласи да помогне, любопитството й разпалено от предизвикателството и опасността, която витаеше около книгата. Професор Райт прекара дни в разгадаване на тайните на книгата. Даниел наблюдаваше, тревогата му нарастваше с всеки изминал час. Накрая тя излезе от кабинета си, лицето й бледо и изпито. Книгата е прокълната, каза тя, гласът й тежък от ужас. Това е гримоар, продължи тя, сборник от заклинания за призоваване на демони. Всяко прочетено заклинание активира част от проклятието, привличайки тъмни сили в нашия свят. Символите, обясни тя, не са просто декоративни. Те са сигили, всеки от тях ключ към отваряне на портал към царство на невъобразимо зло. Даниел беше ужасен. Беше се натъкнал на нещо древно и могъщо, нещо, което е трябвало да остане погребано. Решението изглеждаше просто да върне книгата там, откъдето я намерил. Но антикварният магазин го нямаше. На негово място стоеше невзрачна сграда с тъмни и празни прозорци. Отчаянието обзе Даниел. Трябваше да намери начин да развали проклятието, да поправи щетите, които неволно беше причинил. Професор Райт, с лице белязано от тревога, предложи лъч надежда. Може би има начин, каза тя, посочвайки пасаж в книгата. Говори се за ритуал, начин да се умилостивят съществата, които са били призовани. Ритуалът беше опасен и изпълнен с риск, но това беше единственият им шанс. Ритуалът трябваше да се извърши под кървава луна, рядко небесно събитие, което нямаше да се случи още месец. Времето изтичаше. Сенките ставаха по-дръзки, шепотът по-силен. Даниел чувстваше как тъмнината се приближава, заплашвайки да го погълне. Той прекара оставащите дни в подготовка, събирайки необходимите артефакти и запомняйки заклинанията. Знаеше, че провалът не е вариант. Животът му, а може би и съдбата на света, висеше на косъм. Когато кървавата луна изгря, хвърляйки зловеща пурпурна светлина над града, Даниел се окуражи и започна ритуала. Въздухът пращаше от енергия, сенките се извиваха и гърчеха в неистов танц. Той можеше да усети погледа на съществото върху себе си, злобния му взор, който изгаряше душата му. Дали успя?